Идеята е моя, исках нещо за цветница, да не стане този неприветлив двор, да го превърнем в цветна градина. И така казах на класовете и на класните им ръководители, всеки клас да си определи едно работно място и да го украси. По своя идея да използват всякакви инициативи и идеи и може да забележите резултата, все още се работи, не сме приключили. В петък до 12 часа ще се гласува във Фейсбук на всички снимки, на работните места имат се, всеки клас има работно място и ще определим победителя според брой гласове. Какво ще получи победител? Победителите ще получат награда от училищното настоятелство, съвместен пикник сред природата на 19 май, когато е обявен за ден на спорта при нас и в зоопарка. В зоопарк Добрич ще имат съвместен пикник. Кои са най-активни? Можете ли от сега да кажете, кои от класовете имат така най-добра фантазия? Мога. Първи в понеделник още бяха 12-те класове. Това е тяхно произведение, съвместен проект. Те ни го даряват всъщност. Това ще бъде дар от 12-те класове за нашето училище да остане. Също така много инициативни са малките. 8-ми клас, 8-я, 9-ти, В клас. Тук 10-ти Б клас с тази каручка също са много интересни. Забележете, имаме използване на отпадъчни материали. Това отдолу е всъщност от лампа, от осветително, да, от осветително тяло, но е превърнато в много така интересна саксийка. С една дума, която човек иска, може да превърне най-големия бетон в едно приятно цветно място. Да, и аз много съм радостна. Всеки ден идвам с такъв трепет на работа, защото не мога да вляза просто половин час, разглеждам какво са направили нашите ученици. Десетига, ето днеска сутринта, ма посрещнаха десетига там с тяхната градинка. Набрали са си храсти, брашлян, украсяват. Просто изумително. Много съм радостна.